Добро утро. Днес е 21 октомври. Вече е по-късно, но е издал заповед номер РД 16 10 14 от 16 октомври, който ме упълномощава да го замествам в периода от 21 октомври до 1 ноември 2013 година. Така че нещата и където си има отпуска и има право да почива. Въпреки че той е запознат с проблемите на града и постоянно се чува ми връзка. Просто за информация да знаете. Започваме оперативката. Първо да ви кажа няколко думи по моята част, после ще се включат и господин Гадев и госпожа Денева. По отношение на изпълнението на собствените приходи към 18 октомври, тъй като данните за деня ги нямаме все още в началото на деня. Към 18 октомври имаме приходи за месец октомври в размер на 634 989 лева. А собствените приходи към тази дата са в размер на 10 милиона 116 519 лева и 98 стотинки. По отношение на изпълнението на бюджета, той е изпълнен на 70% от плана на собствените приходи, а той е 14 милиона 443 хиляди. Спрямо миналата година планът е бил 12 милиона 788 хиляди и изпълнението към тази дата е било 71%, т.е. оставаме само с 1% от миналата година. В абсолютни цифри изпълнението е над 981 559 хиляди. Имаме горница спрямо миналата година преизпълнение. Докато процентно едно и също, тъй като плана е по-голям. Очакваме до края на месеца общи приходи, тъй като изтича срока за плащането на местни данъци и такси. И в тази връзка сме сложили на сайта на общината едно съобщение, че наближава плащане на втората вноска за данъка върху недвижимите имоти. Но понеже съм наясно, че много от хората не четат сайта и няма възможност да го четат, затова ще го прочита за тези, които слушат по радиоточките. Общинска администрация напомня на всички собственици и ползватели на недвижими имоти и собственици на превозни средства, че крайният срок за плащане на втора вноска за данъка върху недвижимите имоти, таксата за битови отпадъци и данъка върху превозните средства е до 30 октомври 2013 година. След тази дата на неплатените срок данък върху превозните средства, данък върху недвижимите имоти и такса за битовите отпадъци се начислява наказателна лихва до деня на окончателното им заплащане. Казвам го това нещо, защото хората си мислят, че е края на годината срока, но всъщност срока е на два пъти се плаща, до 30 юни е първата вноска и до 30 октомври е втората вноска. Оттам нататък данъка е изискуем и таксата, които са изискуеми и дължими и могат да се предприемат принудителни мерки. Затова искам хората да са информирани. На съответните данъчно задължени лица или граждани, които не са платили в срок задълженията, се съставят актове за установяване на задължения по декларации и се изпращат покани за доброволно изпълнение. При неплащане на задължението в срок се извършва принудително събиране на публични изпълнители по реда на данъчно-осигурителния процесуален кодекс или от съдебни изпълнители по реда на гражданския процесуален кодекс. Плащането на задълженията може да се извърши в брой на касите в Център за административно обслужване на община Поморие, с пощенски запис или банкова сметка на община Поморие в Търговска банка Инвестбанк АД клон Поморие. Приложени са и сметките и параграфите на сайта на общината. Отделно искам да допомня, че може да се плаща по населените места, има се и графици. В Павлешково е целодневно, в Антилой също, там има изградени компютърни системи и се разпечатват квитанциите от компютър, става значително по-бързо. Така че не е необходимо, ако искате да плащате тези данъци от тези две населени места, да идвате до Поморие. По
Това е по отношение на приходната част. Сега трябва да запозная и с неразплатените разходи. По отношение на неразплатените към 21 октомври просрочени задължения, общината все още има такива. Те са общо в размер на 1 632 872 лева и 92 стотинки, от които за 2013 година са 779 913 лева и другата голяма част са за 2011, които са горе-долу също толкова. Другите сме ги изплатили. За 2012 останаха 72 000, за 2011 са 754 451 лева. Или общо, казах, 1 600 000 неразплатени, които ние се плащаме по график. Освен това стартира бюджетния процес. Уведомили сме с заповед всички общински предприятия, уведомили сме кметствата, кметовете по населени места, кметските наместници, които трябва да се съставят прогнозите за следващите години и да ги предадат в срок до края на месеца. Казах им също така по отношение на капиталната програма да се избират 2-3 приоритета, които са основно необходими за населените места. Говоря за капиталови разходи, това е изграждане на нови активи, не говоря за текущи ремонти. Текущи ремонти така или иначе се правят целогодишно, те могат да се планират, но трудно е някои да се предвидят. Говоря за капиталовите разходи, които са залегнали в капиталната програма, това са основни ремонти или изцяло изграждане на нови капиталови разходи. Кметовете наистина да си погледат района, да се консултират с хората си в населените места, да го обсъдят, да изберат 2-3 приоритета, които да подготвим да заложим в капиталната програма, така че като ходим на места и да обсъждаме бюджета, тази година той ще стане до края на ноември това обсъждане, тъй като вече е в сила закона за публичните финанси, който изисква бюджетния процент в общините и в държавата да вървят паралелно, т.е. да се движат заедно. Разбира се, ние очакваме параметрите от държавния бюджет, за да видим какви ще са субсидиите за училищата, за детските градини, какви ще са субсидиите за капиталови разходи, какви ще са субсидиите за пътища и да ги заложим. Имаме обещание на последната среща, която бяхме на 9-та всъщност среща на местните власти в Албена. Имаме обещание от министър-председател Орешарски, който беше там, че разходите, капиталовите разходи ще бъдат увеличени, които се предоставят на общините. С колко, обаче нямаше разчет, тъй като министър на финансите го нямаше. Той работи усилено по бюджета. В петък, миналия петък, щеше да се обсъжда на Национален съвет на НСОР бюджета за общините, така че скоро ще имаме информация, предполагам, и за този параметр. Без него ние трудно можем да тръгнем да обсъждаме по населени места и нашите цифри. Но това не ни пречи да се работим и да си правим проекти за бюджета по предприятия, по населени места, на база на предходната година, на база на това, което искаме да се случи следващата година в тези населени места. Разбира се, пак трябва да бъдем умерени. Някои от кметовете ще кажат до какви суми, не мога да ви кажа до какви суми, но вие си изберете проектите и вече ние ще определим до какви суми може да се разпространят, като направим разчетите и като видим държавната субсидия. На същото това събиране в Албена, срещата, 9-та среща на местните власти, знаете, че община Поморие беше удостоена с приз етикет за иновации и добро управление на местно ниво. Разбира се, тук искам да благодаря, вече кмет Алекс се благодари на цялата администрация. Аз също искам да изразя огромната си благодарност на всички директори на дирекции, всички началници на отдели, на всеки един служител,
които положиха изключително голям труд, за да покажат, че община Поморие изпълнява тези изисквания. Наистина, технически, понеже аз участвах в този процес, а и всеки един от моите колеги, изискваше всеки един принцип, а те са 12 общо, да бъде подкрепен с конкретни доказателства, с конкретни документи, с конкретни връзки в интернет сайтове, с конкретни протоколи, ако щете, от обществени обсъждания. Това беше неимоверен труд. Освен това, трябваше всеки един от тези елементи да бъде оценен, да се направи самооценка. И то така, защото тази самооценка да е близка до реалната, тъй като тя след това подлежи на независима проверка, както и се случи. По тези критерии това нещо се изготвяше може би около 2 седмици, но активно последната седмица, която направих, когато подготвихме документацията. По тези критерии самооценката, която сме се направили на общината е 3,21 при възможни четворка. Най-високата е четворка, най-ниската е 0. Получили сме средно аритметична оценка на гражданите и общинските съветници 3,19. Експертът, който е извършил оценката на всички документи, ни дава корекция на оценката от независим експерт 4% е горница. Обосновката за корекцията на оценката на независимия експерт е, че самооценката на общината в бенчмарка е по-ниска от средно аритметичната оценка на гражданите и съветниците само с 0,02 пункта, поради изключително малката разлика не се залага процентно намаление в оценката. Същевременно, доказателственият материал, това, което сме подготвили цялата администрация като доказателства и това, което сме свършили, защото за да го подготвим като доказателството трябва това да е свършено, е систематизиран и дава основания за по-висока оценка. Констатирани са незначителни и несъществени пропуски, поради което се залага увеличение с 4%. С оглед гореизложеното препоръчвам да бъде присъден етикетът на община Поморие. Мотиви за оценката на общината са: направената оценка е напълно реалистична, като отговаря в значителна степен на очакванията на местната общност. Усилията на общинското ръководство в лицето на кмета и общинския съвет за утвърждаване на демократичните принципи в местното самоуправление са осезаеми и насочени в правилна посока. Това означава, че следва да бъдат адмирирани, а съществена проявна форма на подобна адмирация е стимулът на настоящия етикет за инновации и добро управление на местното ниво. С което експертът е препоръчал на община Поморие да бъде присъден този етикет, който ние получихме в понеделник. Как е изготвен и как е извършена независимата оценка, искам да ви запозная. Социално-демографски портрет на респондентите, т.е. направено е допитване на интервюирани с 176 души в общината. Как са разделени по пол? 53 на 100 от интервюираните са жени, 47 на 100 са мъже. Възрастта: 43 на 100 от интервюираните са на възраст в интервала от 31 до 45 години, 25 на 100 са на възраст над 61 години, 20 на 100 са на възраст в интервала от 46 до 60 години и 20 на 100 са на възраст под 30 години. По образователна степен 51 на 100 от интервюираните са със средно образование, 39 на 100 с висше образование и 10 на 100 с основно или по-ниско образование. По основно занимание 30 на 100 са заети в частния сектор, 26 на 100 имат собствен бизнес, 21 на 100 са пенсионери, 9 на 100 са заети в публичния сектор. 5 на 100 са учащи, 3 на 100 получават социални помощи и 6 на 100 са посочили други основни занимания. По местожителство в общината 64 на 100 от интервюираните граждани живеят в община Поморие повече от 30 години. 20 на 100 живеят там от 21 до 30 години, 8 на 100 живеят в общината от 11 до 20 години, 5 на 100 живеят от 6 до 10 години и 4 на 100 живеят в общината от по-малко от 5 години. Виждате, че са обхванати всички слоеви на населението. По отношение на ориентация ляво-дясно, 51 на 100 от интервюираните граждани са самоопределени в дясно,
на политическата скала, 32 на 100 са се определили в център и 16 на 100 в ляво на скалата. Двама души са отказали да се самоопределят. По отношение на класацията, ранкинга, който е присъден на община Поморие, максималният ранг, който може да се даде по оценка, е 18 точки, минималният е 1 точка. Поморие получава на първи въпрос 17 точки, на втори 17, на трети 16, после ще ви зачета и принципите. А средния ранкинг е 16,3. На първо място 17,9 е община Долна баня, на второ място е Поморие с ранкинг 16,3. В обща класация на общините по среден ранг, община Поморие взема второ място. Класирането по отделни принципи, общината запазва второто си място с оценката си по 7 принципа. Първи, втори, четвърти, пети, шести, осми, девети и десети. Сега ще ви зачета и принципите, накратко, за да знаете за какво става въпрос и какво са питали хората всъщност за тези анкети. Първият въпрос е основни твърдения, касаещи прилагането на 12 принципа за добро управление. Първият въпрос е: удовлетворен съм от възможностите за влияние върху общинските решения. Тоест, попитали са хората дали те са доволни и дали могат да въздействат върху общината и върху общинските решения. Дали има чуваемост. Несъгласни са 23,3% от анкетираните, в известна степен съгласни 8,5%, в голяма степен са съгласни 31%, а напълно съгласни са 25%. Тоест, над 60% са съгласни, че те могат да влияят върху решенията на общината на базата на обществените допитвания, на базата на интернет допитвания, които правихме, знаете всичките прийоми. По втория принцип, в общината оплакванията и жалбите относно публичните услуги се разглеждат отговорно и професионално. Не са съгласни 16,5%, в известна степен съгласни 12,5%, в голяма степен са съгласни 27,8%, напълно съгласни са 31,3%. Тук пак имаме около 58%, 59% подкрепа. Трети принцип. Като цяло съм удовлетворен от услугите, предлагани от общината. Това всъщност показва какво е качеството на услугите на общината. Несъгласни са 13,6%, в известна степен съгласни 20,5%, в голяма степен 32%, напълно съгласни са 30%, което значи 63% са съгласни и подкрепят, т.е. дават оценка положително на този принцип. Четвъртия. Общината върши добра работа по информиране на гражданите по въпроси от местния политически дневен ред. Несъгласни са 14,2%, в известна степен съгласни 13,1%, в голяма степен са съгласни 33%, напълно съгласни са 36%. Тук имаме още по-голяма подкрепа в размер на 69%. Пети принцип. Местната власт спазва законите и не привилегирова никого от гледна точка на връзки. 14,8% не са съгласни, в известна степен са съгласни 15,3%, в голяма степен са съгласни 28,4% и напълно съгласни 36,9%. Шестия принцип. Общината общите интереси на всички жители наделяват над личните. Несъгласни 17,6%, в известна степен 16,5%, в голяма степен 29,5%, напълно съгласни 30,1%. Тоест пак около 59-60% са съгласни с това твърдение. Седми принцип. Повечето служители в общината са компетентни хора, изпълняващи професионално задълженията си. Тук е оценката на администрацията и на управленския екип, разбира се, но седмия принцип. Доколко хората, които обслужват всички останали, предоставят услугите, са компетентни и се изпълняват професионално задълженията. Вижте какво казва от анкетираните.
Само 9,7% не са съгласни. Тук е най-ниският резултат на съгласие. В известна степен съгласни 12,5%. Тоест, общо двата нямат и 20%. В голяма степен са съгласни 39,8%, почти 40%, и напълно съгласни са 34%. Значи стават 75% са съгласни, че повечето служители в общината са компетентни хора и изпълняват професионално задълженията си. Тук няма лъжа, няма измама. Аз зачетох как хората са анкетирани, са анкетирани от независима фирма, ние не го знаехме даже, че са анкетирани. Така че това, което са казали хората. Осми принцип. Да, искам да ви кажа, че резултатите са много добри, даже изненадващи за мен. В общината съществуват добри практики за използване на граждански предложения, за нововъведение, за подобряване на публичните услуги. Тоест, доколко общината дава тежест на иновациите. 12,5% несъгласни, в известна степен 17%, в голяма степен 30% съгласни, но пълно съгласни са 36,9%. Тоест, пак става въпрос за около 66-67% подкрепа на този принцип на общността. Девети принцип. Общината провежда политика в основата на която са интересите на бъдещите поколения. Т.е. как се грижим за подрастващите и за децата. Твърдението, че се грижим за тях. Несъгласни са 12,5%, в известна степен 18,2%, в голяма степен са съгласни 34%, напълно съгласни са 33%. 67% подкрепа на този принцип. Тоест, общината провежда политика, свързана с интересите на бъдещите поколения. Десети принцип. В общината има публичност и ефективен контрол върху планирането, разходването и отчитането на средствата. Това е как харчим парите, които събираме от общността, и дали ги харчим правилно. Несъгласни са 13,6%, в известна степен 8,5%, в голяма степен са съгласни 35,8% и напълно съгласни са 31%. Това са 67% от хората смятат, че в общината има публичност и ефективен контрол върху планирането, разходването и отчитането на средства, което е изключително добра подкрепа за нас като екип. 11 принцип. В общината човешките права са защитени и се следи за спазването им сред всички групи от населението. 14,8% са несъгласни, в известна степен съгласни са 14,8%, в голяма степен са съгласни 34%, напълно съгласни са 34,7%. И 68% са съгласни с това твърдение, че в общината човешките права са защитени и се следи за спазването им сред всички групи от населението. 12 принцип, последния, няма да ви го отекчавам повече. Представителите на местната власт се информират и се отчитат пред гражданите за решенията си. Тоест, как ние отчитаме стореното през определени периоди и накрая през годината. Несъгласни са 14,8%, в известна степен съгласни са 16,5%, в голяма степен съгласни са 32,4% и напълно съгласни са 33%. 65% от хората подкрепят този принцип, че представителите на местната власт се информират и се отчитат пред гражданите за решенията си. Разбира се, има финален доклад. Ние ще пуснем на сайта на общината това изследване, защото то е достатъчно голямо. Те са 30 на страници в финалния доклад. Ще приложим и графиките, да видите как сме отразени. Но искам да ви изчита накрая в доклада изводите относно силните и слаби страни на общината по това изследване. Експерта казва следното. При оценката на принципите за добро управление, условно говорим за слаби страни в община Поморие, тъй като процентите на пълно несъгласие относно спазването на определени принципи в общината са ниски. Тук по-скоро се обръща внимание на съществуването диференцирано мнение сред гражданите, участвали в допитването, както и на спецификите на техния демографски профил, които влияят на техните отговори.
Като цяло обаче, решенията и действията на общината имат значителна обществена подкрепа и се оценяват положително от гражданите. Както пише трима експерти, които правят това изследване. Препоръките към общината какви са? Работата на община Поморие е достатъчно добра, така че трудно бихме могли да се дадат препоръки. Тъй като целта е постигнатото да се доразвива усъвършенства, то може да се привлече още по-голямо внимание и оптимизиране на предоставените административни услуги и на отзивчивостта. По-бързо и професионално да се отговаря на подадените жалби и сигнали, оплаквания и предложения и периодично да им се прави анализ и оценка, които да се публикуват на интернет страницата на общината и да се обсъждат в Общинския съвет. Разбира се, този бенчмаркинг продължава, той въжи до края на 2015 година. Предстои в началото на ноември ние да участваме в работна група, където да правим предложение как да оптимизираме слабите си страни по този доклад. Така че аз съм пуснал до всички директори на дирекции, до всички колеги цялото изследване. Те ще дадат предложение до края на октомври, как ние можем да подобрим работата си, така че да сме първи, а не да сме втори в списък. Ние не обичаме да сме втори. Това е от мене. Сега мога да вложа на господин Гайдов да каже нещо от неговата сфера. Здравейте от мене. Относно строителната дейност и ремонти в община Поморие, продължава хубавото време, с което дава шанс на строителите в община Поморие да работят усърдно. Разбира се, и ние ще работим усърдно по контрола, опазването чистотата на улиците, тротуарите, наказването на тревните площи и изхвърлянето на строителни и други отпадъци на нерегламентирани за това места. Относно маркировката на новия паркинг, който е на улица Професор Стоянов и Солна, вчера беше извършена, хубаво е времето, днеска довършват. Ще бъде маркиран вече и паркинга за хората, които казаха, че няма как да се спира, защото не било регламентиран начинът на спиране на паркинга. Надявам се да бъдат удовлетворени. В петък не работеше осветлението по улица Манастирска и по улица Княз Борис в квартал Свети Георги. От фирма Електра се отремонтира. Поради това беше причината Илко за неработенето. Това на входа на... Да. Ами, това беше паднал, може би от вятъра са ударили по ходници. От вятъра. Или пък Дъжда му. има три тела, които резервите ще ги ремонтираме. Може някой от тялото в момента, в който е изгледал, там нещо е станало в електронните въпроса. Те са по-опасно. С нощи вече всичко светеше. Една препоръка, само ще ви помоля да огледате района на бившата автогара, там където е спирката за Бургас и Поморие, отзаедно на площадчето. Да, и наистина е тъмно и ако може да се измисли с едно допълнително тяло нещо, ако му има някакъв начин, да го оферирате, за да може да го изпълняте. Нощи княз Борис до руския паметник. О, княз Борис? До руския паметник района не се. Княз Борис до руския паметник, горе района не е светил, могат да проверят днес в големите групи. А спирката на бившата автогара е отнесена от автобус или от някаква друга кола. Предполагам, че от висока кола. Ще потърсим кой е отнесъл спирката новата. Те са преуглите да се търсим За страховка, да, за да може да отремонтираме, защото на дъжд и това да може да отговаря стандартите. Друго, община Поморие, ремонтите продължават в град Ахелой, в град Каблешково, в село Гълъбец. Предстои асфалтирането на Страцен и за Дъбни Габело. Тази седмица е хубава. Фирмата предполагам, че най-късно в средата на седмицата ще започне с ремонтните работи. Друго нямам какво да добавя. Единствено искам да помоля гледам ред и както са тук тручал. Значи усилено падат листата. Искам да засилите вниманието около събирането листата. Ето по основните трасета Княз Борис, булевард Яворов, там където са озеленените площи с дървета повече. Частта за велоалеите там е доста. Да, велоалеята да пуснете малката машинка да оберат листата. Тя мисля, че вторник, четвъртък ли вървеше малката? Утре са двете малки. Направо ги пуснете там, да може да съберат листата по
Рафаело алеята. 60. Да, и Боливар Тяров, там където са основно дървета, там е проблема с листата. И има една забележка, улица Македония, Тракия, Боир. Не е влизано там. Да влезе малката метачка да ги измете. Хората си метат тротуарите. Да. Трите улици там, четирите. Хората си метат тротуарите и това, ама по улицата не е минало. Пуснете малката метачка. Доста спряни коли има по улицата вътре. Трудно. Да, но нека да мине малката метачка да се отберат там местата. И друго... Нямам. Единствената молба, която се наблюдава тук последно време. Запълват се частни имоти по пътя за гробищата. И хората виждат, че там се извършва запълване с земни маси и си мислят, че едва ли не това е някакво депо за изхвърляне на боклуци. И започват да изхвърлят какви ли не отпадъци, каквито явно се правят някакво зимно почистване. Но сме засилили контрола, някой ще изгори. Просто искам гражданите, които слушат оперативките редовно, да знаят, че там не е депо за битови отпадъци, а там е за рекултивация с земни маси. Депото за битови отпадъци е в село Каменар. Това от мен. Благодаря. Благодаря, господин Гайдов. Доктор Енева. Аз искам тук да вземем решение по щупен с ВИК. Значи дупките станаха вече опасни. Ето вчера, сега ми казаха на Шишман е направено ремонт. Тротуара не е възстановен, защото това било наша работа. Няма такова нещо. Значи, аз ви казах, че на места дупката вече става опасна, до детска градина е, колите са спряли, дупката е много дълбока. Просто не може да продължава това. Градината и по селата, и по селата. Не само по селата, на много места има. В Александрово даже има случаи, където стана катастрофа там. В Александрово обема на ремонта се увеличи неимоверно. Около 200 линейни метра, може би и повече от главната улица, от там, където се тръгва, е разкопана и заета от земни маси на 2/3. Тоест, става едно съвсем малко разстояние, където да се влизат и излизат, то не може двупосочно и еднопосочно. Въпросът ми е, може ли общината да влияе върху сроковете, защото това не може да продължава вечно. Става вече 1 месец с това нещо, ще се занимават и до кога ще продължи, не знаем. Те трябва да имат проект и трябва да имат разрешение за строеж. Аз единствено, ако не е аварийен ремонт, въпреки всичко пак трябва да имат организация на движението и така нататък. Аз такъв проект, не знам, на вас представили ли са, на мен не са представили. Пък няма и кой да го представи. Аз не одобрявам проекта, одобрявам главен архитект. Ще говоря с главен архитект, ако не ще изпратим проверка. Аз не разбрах какво правим за ВИК. За ВИК единственото можем да ги посъветваме да... Ама то със съвети вече Ами се видя, че нямаме 2 години не работи други това. лостове нямаме. Другия вариант е да търсим начин да направим ВИК-то общинско, защото ние нямаме лостови проблем. Ние ще пишем се, говорим се и продължаваме да се говорим по тази тема. Значи, ние сме написали писма до ВИК Бургас, уточнили сме улиците и параметрите на аварийните ремонти, които трябва по закон в рамките на до 7 дена да ги отстранят. Но казват, че имат избор на изпълнител. Сега са избрали изпълнител и вече и за ремонта на тротуарите, не само за улиците. Отскоро, нали? Да, отскоро са избрали изпълнител, който не е само уличното платно, но и тротуарите. Така че не е наше задължение ние да правим тротуарите след ремонта на който и да е обслужваща фирма, дали ще е ЕВН, дали ще е ВИК, дали ще са кабелни оператори. Всеки, който си има разрешение за прокопаване или пък авариен ремонт прави по уличната мрежа и по тротуарната мрежа, след това трябва да се възстанови до начина, по който е било преди започването на ремонтните работи. Така и с фирма Електра, така и с ЕВН, така и с кабелните оператори и с ВИК не е изключаемо. Въпросът е, че са малко неконтролируеми, но от наша гледна точка Са трудни. Кмета на Хелой, знаеш ли какво се е
нормално съоръжение. Оттам през месец. Какво стана? Той има отговор от... Той е върнат отговора до жалбоподателя, върнат е до всички инстанции, отговорено е. До нас няма. Вие не сте ни поискали от нас. Хората не са доволни от отговор. Моля? Не са доволни от отговор. Какъв е отговора? Отговорът, че има разрешение от главен архитект и всичко си е законно. То е законно. Дали е целесъобразно? Там може да се спори. И... Между другото, това съоръжение беше лотирано, когато ние отсъствахме и бяхме в чужбина. И когато се върнахме, съоръжението беше поставено и хората дойдоха на следващия ден пред мен и казаха, и те са прави между другото. Защото това пречи на пешеходците там и е близо до къщите. Значи комисията е гледала, не пречи на пешеходците, не пречи на къщите. Това е заключение на комисията. Това е заключение на комисията. Там хората не са на Добре. Затова има отговорено на хората, има си други институции. Съоръжението ще отговаря на всички изисквания, на ветрови показатели, не е опасно, има с проект, одобрено от комисията, главният архитект издава разрешение за поставяне, контролирано е поставянето. Аз не виждам какъв проблем. Значи някой не иска да има там съоръжение. Има подписан договор, сложено е. И аз искам да попитам кмета на Ахилой във връзка с обхода и проведеното тук обсъждане и колелото, което от към Равда направихме, там запитване. Да, пуснали всичко, което трябва. Обаче нямаме още отговор от агенцията. Пуснато ли е до общината? Пуснато ли е? Да. Не съм получавал това. Аз преди малко го подирах. Аз сега го подирам. И до Агенция Пътна инфраструктура. Там също. И до агенцията, също времено и до министъра на... Да, защото ние също трябва да, като община, трябва да направим становище по това искане. Ако сега сте го подирали, то господин Гадин ще се погрижи след това да направят по-бързо. За обхода на Ахилой, да. Става въпрос за колелото, което е на Равда, че Правих достъп от колелото до... всъщност от него няма вход към Ахилой по последния проект. А трябва да се отиде на колелото на Каблешково, което е абсурдно. Просто искаме от това колело да се влиза. Да, от това колело да се влиза и да се излиза. И за Ахилой също има едно писъмце от Регионалната инспекция по околна среда и водите. Не знам дали сте запознати, че в МОСВ е постъпил сигнал за създадено незаконно сметище в местност Тролата. Припратени до нас, терена, който е замърсен с отпадъци, е бивша кариера за добив на строителни материали. Има значително количество битови и строителни отпадъци, част от тях са подравнени и запръстени. Сега ние ще възложим една съвместна проверка с кмета от отдел екология, ще дойдат на место, ще снимат, но тук се иска и да сложим охрана на тази кариера, да се оказва, че е държавна, имота не е общинска. Това не се води кариера, това е... Бивша кариера. Бивша кариера. То така е написано. Бивша кариера за добив на строителни материали. Но въпреки това не е общински терен. Така че няма как ние да сложим там бариера и да сложим охрана. Но ще дойдете и ще направите един оглед. Заедно ще отидете, господин кмете. Ние периодично там чистим всичко. Да. Съпръстяваме каквото може, но те ежедневно изхвърлят, няма да кой да Ще извършим проверка, ако е необходимо за пръстяване, ще го направим допълнително, но ще отговорим и на МОСВ за това. Аз това съм го разгледал за контрол. Да. Просто искам да разбера дали кмета го знае. Господин Чингов, вие нещо по отношение на вашия ресор? Добър ден от мен. Тази седмица пристигат храните помощи от Български червен кръст. Господин Кънчев и той е тук. Относно организацията на помощите и тяхното предоставяне на гражданите, в рамките на 4 дни те ще бъдат разпределени по населените места. През седмицата имаше няколко
спортни прояви, една от които е откриването на спортната площадка, така известна на всички на руския паметник Хамбалника. Тя е нова, реновирана, многофункционална. За радост на всички ни имаше и първа победа домакинска в новия сезон, участието на Общински хамбален клуб в хамбална група, победа над Левски Стражица с резултат с няколко гола разлика. В футбола също имаме победи. Общинския футболен клуб победи Малко Търново с резултата на 1. И с това за седмица трябва да се изчерпа. Аз така и залата цифровизацията, ако има все още нещо, което може да не е свършено, но може да даде това информация, да, благодаря. Нещо от вас във връзка с цифровизацията има ли? Искам да съобща за два изтичащи срока тази седмица. Значи, един е за получаването на ваучери за цифрова телевизия. Днес изтича последната седмица и последния шанс хората да могат да ви кажа какъв е отчет. Значи от цялата община до тук остават да бъдат снабдени с ваучери 62 човека от правоимащите, които по райони основната част са от Поморие градска част, Свети Георги са, Поморие градска част са 10 човека, Свети Георги 11 човека, квартал Север са 18 човека. И от селата има по 2-3, от които най-голям брой така но осъществили правото си от Водица 5 човека, Гълъбица 3 човека и така нататък. Другия важен срок е изтича срока за подаване на молби за целева помощ за отопление, което е много важно за хората. Сега е последния шанс. Значи, призовавам всеки, който да се огледа там доходите и да заповяда в офиса, да подаде молба. Както всички разбраха от цялата община, това е базата, на която се раздават и тези помощи от Червения кръст. Значи, в момента представяме целевата група и подпомаганите лица от Мозрето. Това са тези важни неща. Другото, което искам да кажа е, че притеснявам липсата на дейност в две от комисиите, които са, както знаете, по закон. Едната е комисията за закрила на детето, тя не се е събирала от доста време. Важно е, защото сега предстои бюджет, всички дейности, които касаят закрилата и дейности изобщо за децата, би трябвало да се обсъдят и съответно да получат някакво бюджетно финансиране. Другото, което е, че от началото на мандата също не се е събирал Обществения съвет, за който разглежда социалните услуги и изобщо социалната дейност под подпомагане на територията на община Поморие, което е изключително важна дейност, която също би трябвало да намери отражение в бюджета на община Поморие. Значи, там има правилници, има и законови срокове. Като, например, Комисията по закрила на детето не може да се събира по-рядко от 2 месеца, от по-малко от 2 месеца. Те са минали вече доста, може би цяло година не се. Обществения съвет, социално подпомагане, просто от учредяването си до сега няма сбирка. Ако призовавам, ако председателите да организират там съответното дейност. Господин Чудов ще се заеме с това нещо, така че още до края на тази седмица ще има решение по въпроса. Благодаря ви, господин Кънчев. Кметовете на населени места имат ли нещо да добавят? За уличното осветление в Гълъбец една лампа не свети. Сега, като идваха електротехниците, ги накарах да отидат да проверят, се оказа, че е от стария модел пак и не става. Може, но тя да бъде допуснато. Не може? Без разрешение, каза техника, не мога да слагам много тяло. Що не може да се разбира? Става от стария модел. Да. Или не става за поправка. Добре, ще го направим, ако е толкова. Да. Други? Как върват графиците с дървата? Има ли навсякъде дърва? Сезон Приключихме. Не приключваме. Браво.
Взема да се казва малко по-мощни, но осветлението там за това е да се катрат малко дървета, защото площите за зимата ще имат проблеми. Вече обратно също говореха, батикани са обратно. Има доста дървета, така че Да се оказват дървета, които са по улица. Да. Тя където са жителите сте Там се изчаства. Ние трябва да го направим. Значи там се Улично осветление, да, ама... Не, нали минат заедно се отделно. Всякъде, където е в регулация, задължение на общините да си поддържат съграждените територии. Ние кастрим, защото вие не кастрим. И ни създавате проблеми. Това е, значи, нищо лично не влагам. Правим го, защото няма как. Но където общините си кастрат, ние го приветстваме, защото не правим разходи. Ако вие не изкастрите, ние ще изкастрим, защото няма как. Сигурно така ще Господин Кушев не се дръжте за главата. Кушев се хвана за главата, като чупа трябва да прави. И за улично осветление сме го коментирали, особено по малките населени места, защото в град Поморие ще си го поемат озеленяване горско стопанство, но за по-малките населени места, там където кметовете кажат, че някъде лампите са обрасли склони и това, да може да се окасват за места, за да може да се светят. То по малките населени места, където има улично, те и нашите проводници са горе, що ще кастри за улично, това ще свърши работа. Нещо върху имате ли? Те са разбрани. Ако нямате да приключаваме оперативката, желая ви успешна седмица. Благодаря за вниманието. Елена, искам да говоря после с теб.